Здравейте! Решихме да си направим една разходка до Рилските езера. Току-що се наобядвахме стабилно и в момента се наслаждаваме на тази прекрасна панорама с това прекрасно симпатично момче, което сега може да се представи. Здравейте от мен, аз съм Светето и днес си направихме една чудесна разходка пред Рилските езера на приятно време с приятна женска компания. Радваме се на забележителностите на красивата родина и приветстваме, добре дошли да заповядате вие да видите тези уникални гледки със собствените си очи. Какво повече да каже човек? Сега ще се насочим ето на там, защото има една, точно там на върха, има една панорамна гледка, от която можем да видим езеро Окото, езеро Сълзата. И съответно ще трябва да си дадем темпо, тъй като малко закъсняхме, но ние си доставяме удоволствие с тази разходка и не гоним време. Така че последвайте канала, ако ви харесват нещата, които ви показваме. Сложете по един лайк, бъдете обичани и бъдете над нещата. И ще се радваме да се видим на живо тук и сега. И скоро! Езерото Бъбрека, Рила планина, 7-те Рилски езера. Наземна красота. Сега ще потегля нагоре, докъдето стигна, защото скоро ще е време за лифт на обратно. Ти да ми кажеш, че не сме постигнали. И така, време е да ви покажа поредното езерце, част от 7-те Рилски езера. Това е езеро Окото на надморска височина 2440 метра. Кристално чиста вода. Много е красиво. И оттатък има още от него, сега отивам нататък. И всеки момент ще ви покажа и останалата част на езеро Окото. Да. Безумна красота. Така, за да види човек нещо красиво, трябва да се поизпоти. Койче. Няма да имам време да се кача
на панорамната гледка, от която се откриват всичките 7 рилски езера. Уви, той то. Изключително доволна от днешния преход. Лежерно темпо, както си обичам. Видях красота. Папках прекрасно. И тръгваме обратно. Не е ли красиво на там, а? Както и нататък. Накъдето потеглям сега. Докато се слизам с лифта от Седемте рилски езера, искам да ви покажа как пича долу тича по пътеката на самия лифт. Ей го! Пичът тича с по-бързо темпо от колкото лифта вози. Моите купания са хили. Тук, че ми е интересно и снимам простоти, ама... Да. Значи, евала на железене. Железен, ето ви сега и малко огледка. Онези зъбери там, които се виждат на екрана, далечината, много ми е интересно как се казват. Ако някой има идея, да пише в коментари. Гледка бижу. Той то. Рила планина. Как се почувствате, господина? Идеално! На 7-то небе. Само не прибери бирата, че съм жадна! На 7-то небе си. Да. Добре. Какво е твоето заключение за днешния ден, като анализираш всичко преживяно? Кое ти най-хареса? Драматичните ситуации? Всичко беше невероятно. И гледката на езерата беше смайваща и компанията допринасяше за още по-силни настроения, емоции и незабравими моменти. Как четкаш? И така, уви, успяхме да стигнем само до езеро Окото, защото първо тръгнахме доста късно, но поне се не спахме. И второ, подцених маршрута. Трябва си едно 10-12 часа с много бавно темпо и много снимки, за да се насладиш. Трябва да се отдели това време, за да усетиш, че си качил тези езера и да видиш всичките езера от най-горната точка, панорамната точка, така се виждат 7-те. След което може да се продължи и да се спи в една хижичка, ако не се лъжа, хижа Иван Вазов, и да се направи стабилния преход, който да ти изпълни душата за един месец напред. Със щастие. Всякакви опции има. Хора, планувайте си повече време за такава прекрасна разходка. Винаги има какво да видите повече. Чао!